Я чакам малко. И здравейте хора, днеска снимаме на GTA 5 с мене, моя братчет Мартин. Съжаление. Здравейте, тавелки, гошовци, всички птиците там. Значи, съжаление на руски, не знам защо те е бъгна. И мисля, че превъртях един път и пак започвам от много. Аре. Що е? Да се надяваме, че да няма бъгове или да ни спре скайпа. Живее ми се. И на теб си живее. Пям. Кажи, че за втори път го смащал с клип. Не. Сега отиваме до къщата на CJ, която е на Big Smoke. Която е на... Чуваме до къщата на седи, която е на Big Smoke. Точно. Да, ти логиката, човек. Аз съм трамвай. За съжаление, извините, ама скипвам, мисля, че не ми се гледа. Хора, имаме едно... Искаме да ви помолим за нещо. И то е да ни направите интро. Да пръдне. Кой ще пърде в днешно време? Колкото можеш там, издръжно да е едно от най-яките. Ой, поне не кажете с коя програма правите интрото, ние си го направим вече. Да. О. Оп, джентлмен. Заклещиха ме. Сега трябва да сталкам към тасията, да правя още ти. Че съм на шибаната колева. Ти кокосе! Имам чувството, че днеска в началото няма да е хубав клип. Ти стария сейф изстрели го. Да, не знам. Запази го, бе. Да видиш там. Да се играя над вече. Живей ми се. На Госо се живее, живее ми се. На Гочо се живее. Ако знаеш какво стана... Радна. Духовно се открита. Това го каза в клип, нали знаеш? Спарта! Свиря на барабанчи. Ох! Те са ходци. С кулите не спират. Пример стиша. Аре, тъста към таса няма да тръгне, бе. Не, няма. Тя там мрази. Пошо тръгнали, бе. Браво, бе. На детето. Нали е много глад? Ох! Най-големия фил, който ми се случва сега. Защо? И ти задеш на лигата. Да! 2 часа я чакам и стои на 0%, бе. Я си гледам. Да, пък тая големия бък на Samsung. Такова. Да ти се изключи телефона, като играеш. Не, слушай. Значи, нали, гледам колко е часа. На голямото ми показва примерно 11:20. Пък там на малкото отгоре вдясно ми показва 12 и там 7 примерно. Ако се чуя как спама W-то, сори. Да. Абе, чакай, не. Не! То пък към таса. Тихо, бе. Тихо, бе. Тихо там. Гледай го, не мълчи. Кой? Абе, мълъка, бе. Кой ли бе? Най-накрая мукнато в коди. Чай са откъде. Лътинко поудиха. Плюс признание. Чакай, сега трябва да правя един клип. Живей ли се? И на мен ми се живее. Живее ми се. О. Пърди ми се. И на мен ми се пърди. А? Спарта!
Принтер, скенер, Значи принтирам го тук, сканирам го тук, го пращам на компютъра. те са двете. То е само Така си взема. скенер и принтер. Само тук много писано. Не, две двете. 3 в 1 е когато има такова, когато има макс. Аз за макс също. Само че този бъдето му се такова. Аз за макс също. Бъдето му се... Живеем се. На мен се живеем. А по това 42 или Ама същи. То взима е глуто, аз го взех да може Мартин да се вади и снимки, обаче те са две бъдни. Ей, съдък! Ей, Мартина! Бумък! Кълвач! Двете са такова. Види? Пада се, пада се. Хора, кажете, ако искате да правя епизоди на GTA, където пускам с хакове, с кодчета, т.е. на отделен друг свят, и почвам да ги трепа и си правя апокалипсис на ченгета, където не ме убият. Живеем се. Не се живеем. Чечо, ние грузяни не ме дават кинти. Може. Представя си да има в реалния живот брада с 100 кинта. Да, да има и такива работи. Да, Дума е главата. И когато ти съгни касетата, плащаш касетата и я пърлят. Слагай се на малко касетата и пак кръгва. Аз ги нося да ги пълват, ама... Така. Доста райдер. Няма. Пак искам да те скипна. Хора, само да ви кажа, по едно време мога да ползвам кода ви за поле. Ей, Мартине, Ей, и кой? те при теб ли са те бащачите? Не може, защото той трябва за да А? не засипи, трябва да се ползва. Периодично. Подъниха ми ушите. Един път на 3 часа седи. Няма значение. И съпва. Не, защото си такова. Защото си напълнял главите. Не може първите... Измени ги. Добре. Тя си ми е дала, че не знам, аз ги нося и ги пълна. Пълниха ми ги и сега... Били за $10. Добре, бе. Дай спомста. Ай, стига. Не съм, защото ми изсъхва. Съхващо направо с него. Къде за много гледате? Мартине, смяташ ли да се лягаш някой божи ден? А? А? Лигата виновна, нали? Не. Към тази. Човек като гледам ги пъни ми лаги. Като правя с кантасата ми лаги. Мамуно. Коте. Бистрами, все още не ми давате пари. Аз навсякъде се сейфам. Значи смятам още една мисийка да направя или това да е да притопне по 2 мисии китара. Ами, никога, значи, бих ви казал, че това е за този клип, защото бих ви казал, че само по 2 мисии ще минаваме на всеки клип, знам, че е малко, ама като се увелича времето на YouTube, ще станат по-дълги. Значи, благодаря, че гледате с мене, аз съм Leon Gamer, опа. Дано ви е харесало. И аре. Вече работя, като да принтирам нещо. Аре, чао.